Приказките на Ники и Янди. Лозето на бръснаря. Веднъж хитър Петър влязъл да се обръсне при селския бръснар, а бръснарият решил да се покаже пред селяните, като направи хитър Петър за смях. „Сядай, Петре, първо тебе ще избръсна“, рекал му той и смигнал на другите, дето чакали реда си. „Те останалите нямат работа, могат и да почакат“. Хитър Петър свалил калпака, седнал на стола и зажумял. Бръснарят го насапонисал на 2 на 3 със студена вода и почнал да го бръсне с един изхабен бръснач. Стъргал бръснарят брадата с тъпия бръснач, стъргал и си подсвирквал, а хитър Петър стискал зъби и търпял, но накрая сълзи потекли от очите му и не издържал. „Стига, майсторе!“ викнал той. „Докато си жив ще те помня, сега ме пусни да си ходя“. „Ама как ще те пусна, като не съм те дообръснал?“ Преструвал се бръснарят, който точно това искал. Хитър Петър да излезе недообръснат из селото. „Не мога да те пусна така. Всеки ще се зачуди какъв майстор съм.“ „Не тища бръсненето, не тища майсторлъка.“ Дърпал се хитър Петър и накрая изскочил от бръснарницата, както си бил насапонисан. Селяните примирали от смях, а бръснарят направо щял да се пръсне. Хитър Петър разбрал, че са се подиграли с него и решил рано или късно да си отмъсти. Минала близо година и когато всички забравили за случката, хитър Петър влязал при бръснаря. „Майсторе“, рекал той, „миналата година не ти платих за бръсненето. Сега съм безпукнат грош в джоба си, ама съм решил да се разплатим. Ако искаш, тък му е време да взема да подрежа лозето ти. Какво ще кажеш?“ Зарадвал се бръснарят, съгласил се и щом хитър Петър тръгнал за лозето, взел да се хвали на всички как добре се е спазарил с глупавия Петър. А хитър Петър отишъл на лозето, набързо отрязал лозите до корен и се прибрал в селото. Щом го видял бръснарят, викнал отдалече: „Как е, Петре? Много бързо се връщаш. Хубаво ли подряза лозето?“ „Много хубаво даже“, отвърнал хитър Петър. „Хич няма да има нужда да го режеш друг път.“ „Браво! Ама очисти ли го?“ „Очистих го. Ни лоза, ни пръчка оставих. Всичко очистих.“ „Браво! А лозето плаче ли, Петре?“ „Плаче, майсторе, как да не плаче? И ти да го видиш, и ти ще заплачеш, както аз плаках, когато ме бръсна.“ Разсмял се хитър Петър и си тръгнал към къщи. Край! Пожелаваме ви лека нощ и до нови срещи, мили приятели! Следващия път ще имаме още истории от историите на хитър Петър.